Добре дошли отново в моя канал. А, днес а, реших да направя подредба за месец декември, като първи ще бъдат а, огнените знаци а, Овен, Лъв и Стрелец. А, вече съм изтеглила картите, за да не губя време при подреждането им, така че да започваме. А, така, месеца ще бъде доста натоварен за вас, огнени знаци. А, ще бъдете притрупани с работа, ще се чувствате безсилни, уморени, а, претоварени с много задачи, с много ангажименти и ще имате доста проблеми. Uh, ще чакате на края на месеца в, uh, финансовото ви положение да се подобри. Ще чакате uh, финансови облаги и трудът ви да бъде възнаграден за добре свършената работа. Uh, към края на месеца наистина ще получите, uh, може би, добър коледен бонус или. Uh, какъв шанс от съдбата, който трябва да, да приемете? Ще има развитие в финансовите дела, в работните дела, но енергията ви е на изчакване, т.е. вие чакате някаква възможност или някакво предложение. Um, но също така за, за безработните ще се появи голяма възможност за започване на, на работа, а при работещите техният труд ще бъде възнаграден. След uh, добре свършената работа, макар и уморени, вие ще ще получите добро финансово възнаграждение за труда ви. Ангелските карти ви съветват да се радвате и да не се фокусирате върху миналото, да се фокусирате върху настоящето, за да имате бъдеще. Така че. Скъпи огнени знаци, време е да загърбите всички минали проблеми или мрачни мисли и да се радвате на настоящия момент. Пожелавам ви прекрасен декември!